Абе, как да не говоря толкова носово? Ние с вас вече знаем, че имаме нормално непце, но знаете ли, че ние имаме меко непце? Мекото непце, това е задната част просто на непцето. Т.е. ние когато се прозяваме, например, направете го и вие за упражнение, вие може да усетите как едно нещо там отзад някъде се натяга и това ни позволява да говорим не носово, например, когато някой говори така с носа, непцето е увиснало, има термин лениво меко непце, и непцето е увиснало, тогава можете да правите прозявка, задържам и усещам това напрежение в мекото непце и го издържам. Отпускам пак. Опитвам се след това да говоря на прозявка. Здравейте! И така нататък. И се опитам да говоря леко на прозявка. Звучи неестествено и странно, но това е окей. Просто за да свикнем към тази позиция. След това ние можем да го регулираме. Пробвайте и кажете ми как ви се получава.